В малкото градче Дулово живееше един крайно смел и любопитен котарак на име Райчо. Той имаше необикновен характер и никога не се страхуваше да изпробва нови неща. Един ден, когато пролетта започна да озарява уличките с цветя и звуци на птици, Райчо реши, че е време за нещо голямо. Той обикаляше целия град, срещайки котки от всякакви цветове и размери. Смело се привръщаше към тях с характерното си мяу, предизвиквайки всички около да се усмихнат. Райчо обаче не искаше само усмивки, той искаше да направи нещо, което ще направи Дулово неповторимо. Така започна котешката революция на Райчо. Той се запозна с всички котки в града и ги насърчаваше да му се присъединят в търсенето на приключения. С течение на времето Райчо стана баща на много малки котенца, които наследиха нестандартния му характер и желание за откриване на света. Дулово стана место, изпълнено с разноцветни котешки приключения. Жителите се усмихваха всеки път, когато видяха група котки, предвождани от смелия Райчо, които се опитваха да изследват всеки ъгъл на града. Така, Райчо се превърна в легенда в Дулово, а неговата смелост и любопитство направиха живота в града подцветен и вълнуващ. Всички го помнят като котарака, който разнообрази живота на малкото градче и го направи неповторимо.